The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Двамата изглеждат така, че тренирате супер много. Тренираме. Какво тренирате? Фитнес. Фитнес, ти? Аз тичам. Много тичаш. Обичам да тичам. Да. Ама с препятствия или? Не, не. Километри ще тичам просто. Моля ли ми покажеш едно нещо от бокса? Каквото и да е. Аз не. Трябва да го повторя. Да го повториш? Да. Така че нещо лесно. Каквото и да е. Някакво. Не са да ме преметнеш тук. Дай примерно ляв десен, гледай как се прави. Само ляв десен. Ляв десен, да. Място с багаж. Аз ще го държа. Е, дали трябва да го повторя? Аз ще го повторя после. Ти ще си мой учител. Добре. Трейнер. Аре, хора, взехме чантата, бягаме. Добре, завъртам леко. Да. И сега? Давай да налитим с шефа. Искай да. Лав и после завъртам. И 10. Да. Ето, направим. Ето това е. Като си такава купунджийка, както те виждам, имаш ли любимо танцово движение? Ха! Кое да ми го покажеш? Ето това. Кое? Е, чакай. Това е най-якото. Чакай, как е? Чакай, така, да. Така, и, оп. Така, отпред минаваш. Така. Добре, дай го там пак. Едно, две, три и пам! Ехе, това мога да го правиш цял ден. Да, нали, много така готино. А спортуваш ли нещо? Ми вече не, заради операция не. А какво спортуваш преди? Тенис на корт. О, значи имаш силен замах, така ли да разбирам? Да, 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 имам си ракети. Значи, фащаш ракети. Те страдат, те мъжете страдат, не аз. Мале, аз съм мъж ужас. Еми да, така. Значи, фащ, като някой те ядоса, какво правиш? Ими с ракетите и форхенд. Бам, форхенд, бекхенд. Какво да ги правиш? Боксьорката искам да ми покаже един боксов шамар. Какво? Един боксов шамар. Как така боксов шамар? Трес! Ама върху тебе да те ударам. Ми леко по ръката, давай. О, гледай! Това се чу много мощно. С коя песен свързваш лятото тогава? Е, с конкретна песен няма свързвам. Е, има. Там обичам почивните дни, лято, морето. Е. С химна на някой футболен отбор. Е, с хим не. С коя песен свързвате лятото и топлото време? Не знам. Пей сърце. Родео! Пей сърце. С Родео! Аз затова съм облечен като каубой. Сега съм в училище с народни танци. С народни танци? Да. Ти знаеш, че аз съм с два леви крака. Дали мога да ви помоля да ми покажете едно движение? А, не. О, не, не, не. Айде, поне за ръченица ми кажи какво се прави. Само е малко, давай. Еми, да. Десна, лав, десна. Не, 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 искам. Кажи ми само, аз ще го направя. Задържаш, еми играеш за ръченица и задържаш на третия атак. Кое е третия атак? Еми, едно... Хоп, хоп, хоп. Нагоре само, че. Нагоре. Не, така, нагоре. Е, как така? И раз, два, три! Раз, два, три! Бяла роза ще закича! Е! Въпросът на ЕОН. Здравейте, приятели! Въпросът този месец на ЕОН е част от кой екшен филм на CineStar е сниман в България. Отговорите ви чакаме в Instagram профила на Viva.com. Отидете да коментирате. Your Voice. Your Voice. С Дени.